Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Божествено изцеление, което се излъчва от първо студио на Българска християнска телевизия. Аз вярвам, че днеска ние ще се потопим в света на свръхестественото. Ще вкусим от онази таинствена божествена премъдрост, която Бог е укрил във вековете, за да докара слава върху човешкият род. Върху тази великолепна истина, от която толкова много се нуждаят хората като познание. Исус Спасител, Христос Помазаник. Ще говорим на темата Божествено изцеление. Ще се опитаме да пречупим през призмата на божествената истина онова, което човек е търсил и така и не намирал. Божественото изцеление винаги е било предмет за издирване на човеците. Какви са изворите на Божественото изцеление? Каква е абсолютната истина, която е необходима да донесе истинско щастие, благоденствие и изцеление върху човешкият род? Това ще бъде темата и на нашето второ предаване Божествено изцеление. Днеска отново ще коментираме темата на Божествено изцеление с Благовест Белев. Благодаря, брат Благо, че днеска отново имаме практическата възможност да застанем пред българските зрители и дебатираме на тази уникална и неизчерпаема тема Божествено изцеление. Аз съм сигурен, че много от хората вече са чули и се интересуват. Така че със сигурност темата ще е интересна и гореща. Още повече, че ние очакваме да почнат да идва повече информация за случаи, които са били докоснати от това предаване, хора, които са били изцелени чрез молитвите на края на предаването. Практически това не е началото на едно ново предаване. Ние сме познати пред българската общественост. Продължение на 25 години, с време и без време, с думи и без думи, ние говорим тези велики истини, които по един особен начин докосват човешкото сърце. Знаеш, че в самото начало с тебе, създавайки тази мисия за християнска просвета, сме обходили над 1500 града. Добре, аз преди да дадем тая статистика за това колко хора са посетили, за това колко хора са били докоснати, са получили изцеление, хвърли са патерици, дали са свидетелство, че сърцето им работи като машина вече. Но преди всичко това, дали няма да е интересно да разкажеш как стана така, че започна да се молиш за болните? Откъде дойде всичко това? Разбира се. Добре нещо е да започнем от изворът на самото начало, защото хората, които може би сега застават при телевизионния екран, нямат обща представа как е започнало събитието Божествено изцеление. Божественото изцеление е заложено в Божествения план в самото начало. Самото явление на Господ Исус Христос, великата тайна, която беше укривана в вековете и дойде на тази земя, за да докара слава върху човешкият род. И ние, християните, знаем коя е тази тайна – превъплъщението на Творец Създател, човешка плът и човешка кръв. Идеята и събитието за превъплъщението беше една едничка – Бог да се докосне до сърцевината на своето велико творение, образ и прилика на Неговото небесно право, наречен човек. Явявайки се в човешка плът и кръв, той застана и започна да говори думи, които носеха небесно сияние, носеха сила и съзвучие от тайнствената божествена премъдрост. За някои тези думи внасяха респект, други очудване, други снизхождение, дори и подигравка. Нашият Господ започна: аз съм пътя, истината и живота. Това са твърде странни думи за един неубеден човек, нежели за хора, които в самото начало и за първи път чуват такива думи. В един момент на своето служение той каза: аз съм светлината на тази земя. Друг момент: аз съм възкресението на тази земя. Който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. Разбира се, тези думи са твърде странни и абстрактни за слушатели, който не е убеден в съществуването на Бога. Който не е убеден, че Бог е над всичко. Че всичко от Него, в Него и за Него. За Него няма обем, време и пространство. Неговата дума е облечена в свят закон, решена и примислена в Неговата суверенна воля и праща Словото си, то не изцерява.
Самия авторитет на Словото Божие продължава темата на божественото изцеление. Замисъла и смисълът, за което Бог го е дал. Да, Христос не говореше само тези странни неща. Разбира се. Той доказваше, че това, което говори, е истина. И той говореше като че има власт. И когато водиха болните при него, куците при него, сакати, слепи, хора с кръвотечение, той просто им казваше: вземи постелката си, вдигни я и иди от дома си. И той ставаше пред очите на изумените хора. Така че божественото изцеление, заедно с странните в кавички думи на Исус Христос, носиха един свеж полъх в онова време, което беше забулено с религиозен, религиозна парализа. Защото религията често пъти, колкото и добро нещо да изглежда, парализира духовното взаимоотношение между Бог и човек. Защото трябва да се правят или да не се правят. Трябва да се спазват или да не се спазват някои неща. Просто тая система, различна в различните места по света, блокира. А Христос говореше и изцеляваше. Говореше и изцеляваше. Затова ние говорим за божествено изцеление. Той беше обвиняван дори, че чрез Вейзевула изцелява. Да, в момент това е голяма трагедия и то на хора, които трябваше да го познаят. Обаче, де-факто нещата не бяха така. Интересно е, че тези, които го очакваха реално, те не го познаха. Не случайно и Словото Божие не казва: при своите дойде, но своите го не приеха. Ето, едни, които не го приемат, те не са убедени в неговата божествена същност. Но има едно уникално и велико продължение на Словото Божие. Но на тези, които го приеха, даде да се нарекат Божии чада. Среч на онези, които вярват в името му, които са родени не от кръв, нито от плътска поход, нито от мъжка поход, но от Бога. Ето, имаше една класа на хора, които се противопоставяха дори на явлението на един Бог, превъплатен в човешка плът и кръв. Но именно онова велико учение, което учеше Христос, то беше практическо подплатено и с реални чудеса и знамения, които караха хората да разберат, че това, което не е възможно за ограничена човешка мисъл и знание, е възможно за Бога. Чудесата следваха Господното учение и не случайно той каза: ако не вярвате на думите, вярвайте на делата ми. И той започна да върши тези чудеса и знамения. Чудесата и знаменията са характерна особеност в Божието действие още преди Христос. Задължително. В Стария Завет ние виждаме колко хора бяха изцелени. И при пророците, Божиите мъже, и по-късно сами царе заставаха в своята спалня, където нямаше придворни, нямаше никакви ритуали наоколо, заставаха директно и изпросваха чудо, изцеление, божествено изцеление от Бога. Нали така? Така е, да. И много неща се случваха. По-късно Христос просто продължи това, за което само бяха чували неговите съграждани и сънародници и съвременници. Божествено изцеление. Аз искам обаче много ми е интересно, винаги ми е било интересно да чувам как ти, един човек, който изобщо не познаваше Бог, не само, че повярва в Бог, ами отиде при Бог с едно такова голямо желание да бъдеш проводник на божественото изцеление. Това ще е много интересно за хората да знаят откъде започна, как стана това. По принцип, Бог във всички епохи и времена е избирал определени хора, за да прояви милостта си, да прояви силата си и любовта си към погиващия свят. Лично аз смятам, че съм последната прицелна точка на Божията милост, за да ми покаже Господ такава. Винаги съм живял в отрицание на съществуване на свръхестественото. Последната спирка, на която лично аз трябва да спра, да кажа, че е Бог, това е пълен абсурд. Никога не съм вярвал, че има Бог. Че има противникът на Бога и човеците Сатана,
че има свръхестествено проявление. Моят живот обикновено протичаше в такова русло. Имах огромна библиотека, която състояше от исторически и философски четива. Обичах много да размишлявам над битуването, защо се е родил човек, каква е позицията и смисълът на човешкото битуване и живот. Какъв е смисълът, ако човешкото битуване приключва в крайна сметка до гроба. Чел съм и сентенциите на римските императори, след нас е потоп, но и това не ме устройва. Разглеждайки многопластово нещата в живота, аз достигнах до заключението, че няма никакъв смисъл човек да се ражда, ако гробът е финалното усилие на човешкото достижение. Но това, както казах, го намирах като позиция на безсмъртие единствено и само в приказките. Успял в живота, живял дълго време в Северна Африка, осиновен от мултимилиардера Абдуселям Бакуш. Завръщайки се в България на 40 години, в разцвета на моята физическа сила и възможности, веднъж се разхождах от нашия град, гледам афиши. Колко важно е човек да търси и да се интересува от информационните събития, които следват в неговия град. Бях любопитен, имаше доста много афиши. Спрях се и прочетах Celebrant Singers. Християнска формация за изпълнение на християнски песни. Лично аз винаги съм бил впечатляван от добрата музика. Известно време от живота съм прекарали като хорист в Сливенската опера и никога не бях слушал, например, как пеят християните. Това ме накара по един особен начин да пожелая вътрешно да посетя този концерт. Смятам, че това беше едно прекрасно преживяване, защото до това бяха професионалисти. Така добре звучеше. Штрайхово симфоничен оркестър, смятах, че това е една формация, която поднесе по най-добрия начин божествената песен. Но си казах, това е един прекрасен концерт и добре направях, че присъствам на него. И точно тогава, като че младият диригент, който не беше според мен повече от 28 годишен, чул моите размишления, остави на страна своята диригентска палка и каза: скъпи брати и сестри, приятели. Аз бях от рода на приятелите, защото тогава още не бях приел Исус и не вярвах в Неговата истинност и Слово Божие. Това не е един обикновен концерт, в който ние изявяваме нашите гласови качества, а един дълбок поклон пред Творец Създател, който макар и невидимо, реално присъства в нашето събрание. Тогава за първи път чух поучение на темата вяра. Тогава за първи път чух за свръхестественото рождение на моят Господ Исус Христос. За тази велика истина, укривана във вековете. За разпятието, за молитвеният вик на Божието помирение и любов. Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Той говореше много точно и кратко. И на мен ми стана ясно, че този човек не говори някакви измислени и научени фрази там в училището, в института или нещо подобно. Тези думи извираха от сърцето му и по някакъв начин докосваха моето съзнание. Когато младият проповедник от християнската музикална формация Celebrant Singers прикани към покаяние, аз си помислях в този момент, че нито един от моите съграждани няма да излезе на такова. Защото, както знаете, тогава Сливен се славяше като крепост на Комунистическата партия, като най-големият действащ военен гарнизон на Трета българска действаща армия. И си казах, никой няма да се покая. Но днеска знам едно, че когато Бог говори, дори и камъните могат да станат Аврамови чада. Тази велика тайна на благовестието, което е поверено нам, човеците, дори ангелите Господни с любопитство желаят да наникнат в нея. Това е нещо велико, което човек с човешкият си ум не може да обясни. Това е действие на Божията благодат, незаслужена Божия милост, която отваря хоризонта на Божието доближаване до човека, гони тъмнина и прави път човешкия живот там, където няма път. В този момент аз видях реакцията на моите съграждани. Повече от 300-400 човека, като ожилени в сърцата си, като снежна топка, лавинообразно се стекаха към авансцената на покаяние. Аз си казах, не, аз съм добър човек. Какъв е смисъл от моето покаяние? И точно тогава
между тези хора видях моя първи учител, когото много обичам. И както казвам, добро нещо е човек да има пример за подражание на тази земя, в добрия смисъл на думата подражание. Не случайно апостол Павел каза: подражавайте на мене така, както аз се подражавам на Христос. Казах си: ами аз не съм по-умен от моя учител и аз ще изляза на покаяние. Това беше мотива на моето излизане. Докато слизах надолу, се спомнях сълзите на моята майка, която казваше: Илия, жалко за тебе, добрия човек, майка, жалко. Ако продължаваш да живееш такова голямо беззаконие, безразличие и отрицание на Твореца и Създател и така умреш, един ден ще застанеш пред него безмълно, философия, морал и пари няма да ти помагат, майка. И аз се казах: сълзите на моята майка са ли правдоподобно дело, ако има Бог? Аз с всички си добри качества отивам в ада, защото не се съобразявам с неговото истинско учение, с моята човешка логика, която до никъде не ме е довела до сега в живота. Слязах долу и мога да кажа, че за първи път се смирих, ако мога да кажа, в пълнотата на човешкото смирение. Защото чух думите от проповедника. Бог на горите се противи, а на смирените изпраща своевременна благодат, незаслужена Божия милост. Аз не исках Бог да ми се противи. Затова и за първи път в живота си реших да се смиря пред неща, които не познавам, но с цялото сърце ги търсех. И много интересна молитва. Намираме я за твърде наивна и детска, но Бог не се интересува от илетността на изказаните думи. Той се интересува от едно съкрушено човешко сърце, което действително търси милостта и подаденото на ръка от Бога. Моите думи бяха следните, аз ги помня и до ден днешен. Боже, аз не вярвам в Тебе. Започнах да чета Библията и я оприличих като глупава книга. Дори нареках твоята книга Библия глупава. Но ако ти си Творец, Създател, ти този, който си направил очите ми, виждаш ли ме? Ти за този, който си направил ушите ми, чуваш ли ме? Ако ти ме виждаш и чуваш, ще отговориш по явен, близък, интимен, разбираем начин. Аз ще ти служа, така както чух да проповядна днеска младия проповедник. Цял душа, сърце, разум с всичките сили и ум. Това беше 1 юли 1990 година. Ден първи от моето духовно съществуване. Защото Библията не е една книга, която да обвива в мистика и неразбираемост нещата, по подобие на фантастичните романи. Рей Бредбъри, Станислав Лем, Мъглевината, Андромеда, вари ги търси, няма космически висоти да ги достигнеш. Бог винаги ясно очертава събитията в човешкия живот. Който призове Господнето име, той ще се спаси. Един човек, който с крото, със смирение застава пред Бога, той се новоражда от свише. На тая тема ще говорим в следващите наши предавания и така ще навлезем все повече и повече в дълбоките води на Божието откровение. Аз се родих от Божия дух. Някой от хората казва: добре, де как разбра? Викам: много просто. Когато едно дете се ражда, то ако и да не разбира, че е родено, родителите му се радват. На 1 юли небето се радваше. Защото самото Слово Божие ни казва, че когато една безсмъртна човешка душа, оценена като безценна, пред погледа на Творец Създател, застава в покаяние и търси милостта на Бога, целите небеса се радват. Бог се радваше за едно новородено пеленаче Илия Миланов в духовната сфера. И когато едно дете се ражда в физическата сфера, то трябва да бъде обгрижвано. Не може едно дете да бъде оставено самостоятелно да се развива в самото начало. Така се чувствах в понеделник, като едно изоставено дете. Защото нямаше молитвен дом открит в нашия град, където да се проповяда Словото Божие. Представи си едно пеленаче 24 часа без кърма. Това бях аз в духовната сфера. С голямо нетърпение чаках да дойде вторникът. Обличах най-хубавите си дрехи от костюми, вратовръзка и риза и тръгвах към молитвения дом. Слушах Словото Божие, а Словото Божие е един вид духовна храна за новородения човек. Не може в хаоса и в джунглата на човешките доводи и лутаница ти да достигнеш до Божията истина. Словото Божие е причина, която дава вяра в човека. И именно тази вяра, която се вижда угодна пред Бога, е която проистича от слушането на Христовите думи. И така, малко по-късно, това беше 16 август 1990 година,
в град Ямбол се състоя първата международна евангелска конференция с гости, говорители от цял свят. Един от централните говорители беше Дейвид Хатуей. Тогава аз не те познах като личност и знам, че ти беше в основата на организирането на тази международна конференция, в последствие продължена и в други, в различни градове. Имаше и един евангелизатор, който се казваше Ерик Каулей. Ерик Каулей, точно така. И по този въпрос мога да кажа нещо много интересно, което ме впечатли по време на самата конференция. Много хора дойдоха на конференцията. Това беше, може би, първата конференция в България. Християнска, евангелска конференция. Ти си бил тогава организатор, аз като зрител да. Искам да ти кажа какво съм преживял. Ми е много интересно да чуя като това. Зрител какво съм преживял аз. От Сливен пристигнах в Ямбол. Да. Съпругата ми е от Ямбол и зала Диана, съвсем близко до апартамента, в която тя живее. Димитър Благоев едно, настаних се в апартамента, очаквах с голям интерес, защото за първи път в живота си аз исках да видя Божии служители от такъв ранг, които познават дълбочината и естеството на Словото Божие. Растях духовната сфера, но това ми беше съвсем недостатъчно. Аз исках да видя хора, които служат истински на Бога, които Бог е определил по един особен начин, за да чуят от тяхната уста същността и движението на Божия дух. Ти всъщност на 2-3 месеца си бил вярващ. О, не, 2-3 месеца. Даже и по-малко. Значи на 1 юли аз се покаях. На 1 юли? На 1 юли аз се покаях. На 15 юли бях кръстен Святия Божий дух. На 21 юли без никакво колебание влязах във водно кръщение в река Тунджа. Това новозаветно изискание за християните, защото то не е много сложно. Бог не е сложил някаква задача на неразрешимия ребус на своята милост пред човеците. Той е казал, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. На 1 юли аз повярвах, на 15 юли бях кръстен Святия Божий дух и ми оставаше да бъда завършен в пълния вид, извършвайки водно кръщение. Сторя го. Значи на 21 или до 16 август, няма и дори и месец от събитията, които следват, аз бях в зала Диана. Първоначалните сесии за мен бяха много трудоемки, защото Дейвид Хатуей говореше на позицията на пастърско служение. Библията е много сложна материя. И не случайно хората я наричат книгата над книгите. За мен това беше упражнение в висша математика. Аз дори не знаех едно още колко прави в духовната сфера. И един ден в залата се появи един човек на име Ерик Каулей. Този човек прикова моето внимание. Когато го гледах, аз имах чувство, че Божия син е слязал отново на тази земя. И това е така. Самият Господ каза, делата, които аз върша, и вие ще ги вършите. Дори и по-големи от моите, защото аз отивам при Отца. Те, които явяват Божията истина, не са горделиви хора. Те носят смирението, за да се възвеличава онзи, който върши делата в крайна сметка. Исус чрез нас, чрез Божия дух, който битува в нас. И той ме порази със следните думи. Той каза днеска в 19:00 в зала Диана, глухи ще прочуват, слепи ще проглеждат, сакати ще захвърлят патериците и на сиромаш се проповяда благоприятната спасителна Божия година. Аз бях ударен като гръм, защото слушах Слово Божие, но в такъв аспект неща практически да се случват в 21 век, това беше шок. И то шокира дори и днешните зрители и слушатели. Свръхестественото не се приема понякога с пълна сериозност от здравомислещите хора. И Ерик Каулей каза, че това ще се случи в 19:00, буквално няколко часа. Напрежението в мен се сгъстяваше с наближаването на този час. И си казах, ако не стана чудеса и знамения, какво ще се помислят тези хора, които чуха, че ние християните сме лъжци? 19:00 аз отново видях този човек на сцената и той проповядаше с такова дразновение и яснота Словото Божие. Това остави един ярък отпечатък в моят живот. И никога не съм поставил на преден план самото божествено изцеление. Защото то е причина. А първопричината и пълнотата и замисъла на Бога е новорождението, спасението, свободата на човека, дадена му от Бога още на тази земя. Той проповядва за покаянието. Имаше кратък коментар върху библейските истини, които предлага Бог на човека като помирение
И много от хората в залата станаха на покаяние. Тогава до мене забелязах един човек и коментар на хора, които за първи път бяха влезли в залата. Това бяха едно ямболско семейство, видимо невярващи хора. И съпругата коментираше своята майка. Моя съпруг, вика, от детство е с 100% увреден слух. Как така този Иван каза, ще прочуе? И сърцето ми се сви. Защото аз чух от Ерик, че и глухи ще прочуват. А пред мене стоеше факта на един човек, който наистина беше глух. И той беше само на едно рамо разстояние от мен. Притесни се да не би да се разочароваш от Да, това. да. И сега, ако не стане, викам чудото, какво каза този човек. Ами сега, интересен момент. Когато Ерик започна молитвата за божествено изцеление, след малко и в края на преданието и ние ще имаме такава молитва, първата реакция, която аз чух, беше на този глух човек. Аз чувам! Жена му го погледна и каза, ма как? Ами както преди да се загубя, каза слуха. И този човек беше цялото му лице обляно със сълзи. Една велика радост. Жена му го прегърна, майка му го прегърна и в този момент аз видях действието на Всемогъщия Божий дух. Видях моментално изцеление на хора, както и ти си ги видял. Никога няма да забравя онази жена, която тичаше и издигнала своите бастуни в ръцете си, и това бяха дрянови бастуни. И тя тичаше срещу Ерик Каулей. И точно в този момент този буквално гигант, физически здрав млад човек, сграбче тия дрянови бастуни и ги счупи на коляното си. Адриан? Дрант не се чупи, но той ги струши като едни клечки за зъби, примерно. Казва, велика радост заливаш сърцето ми. Дори аз не разбрах как от 8-я ред на амфитеатрално разположената зала съм достигнал там, до сцената, където ставаха чудесата и знаменията. Без да знам, че само 3 дена по-късно Бог ще да ми предложи да служа по подобие на този човек, благовестител с дарби на изцеление. Значи ти беше в период на възхищение от Божията реалност. Да, това е реалност. Сега никой не може да ме убеди, че не стават чудесата. Аз ги видях. Притеснението ти, дали ще стане или няма да стане, изчезна. Притеснения се обърнаха едно велико лекуване, което и удовлетворение, с което нищо не може да се сравни. За мен Библията оживяваше не като буква, която беше писано, че Бог е вършил няколко чудеса. Аз разбрах, че Бог върши и днеска чудесата, че онези, които е спрял погледа си и избрал за своето дело. Каква беше реакцията на хората около теб? Реакцията беше изумителна. На другия ден, за да влезеш в зала Диана, беше необходимо да станеш на ранена, около 4 на разсъмване. Това и правях аз. Не знам вие организаторите какво сте видели, но аз в 4:00 заставах и хората идваха на тълпи, за да могат да се доберат 4:00 сутринта. На разсъмване, да. Опашка километрична се образуваше в зала Диана и възможността да влезеш беше почти нулева, ако не си дошъл по-рано. Не говорят се пълнеше залата, а хората оставаха извън залата в невъзможност да влязат. И това беше проявление на Божия дух. Защото Бог иска не да впечатли хората да разберат, че Той е жив. Че Неговата ръка и милосърдие не са съкратили към човешкия род. Че Неговата дума е утвърдена в закон и действа пряко човешкото знание, отрицание или приемане. Какво се случи 3 дена по-късно? На така наречената пастирска конференция, която беше в сутрешните сесии, аз също присъствах. Ако и нищо да не разбирах, аз се присъствах. В един момент Дейвид Хато водеше тия първоначални сесии, много добре се спомням. Да, така. Даже и той в последствие го отрази, нали, че на моето служение брат Илия беше извикан на това служение, нали, в неговите списания го отписан, но аз много добре го помня този човек. И името му помня, и визията, и в последствие сме се виждали. Там имаше един боксов ринг така. И го ползвахме за сцена. Не знам както бях го направили, но атмосферата беше зашеметяваща и запомняща. Аз детайли помня нещата. В този момент, докато той проповядваше в сутрешната сесия и излагаше пастирските поучения, спря и каза: бързо, гърците, които се намирате в тази зала, бягайте напред към сцената. Бързо, италианците, които се намирате в тази зала, бягайте напред. И българите, които се намирате в долната част, бяха сложили вече столове буквално в игралната, ако се спомняш, част, защото народа е много.
Той вече не само, че взимаше обема на залата ми и заливаше залата. И трябва да се сложат столови в игралната част, където аз за първи път бях седнал на това място. Хората, които се намирате до 7-я ред в тази игрална зала, бягайте напред към сцената. И аз хукнах буквално, защото той каза, бягайте напред. В този момент Бог дава дарби на някой от вас. И някак си този огън като че се загаси в мене. Аз викам, точно на мен ли ще даде Господ дарби? Аз дори не знам какво е дарби. Аз съм на месец и 2 дена от покаянието. Но интересното е, че Бог не се впечатлява от годините и стажа и престоя пред Него. Той гледа едно човешко сърце, което не търси своето си, а търси божественото право и прославата на Твореца. Имаш ли спомен какъв беше най-големият ти купнеж по това време? Да съм купнял за божествени дарби, това е пълен абсурд. Защо? Имам един брат-приятел, който ми казаше последствие. Аз много съм купнял да имам божествени дарби на изцеление, но благодаря на Бога, че не ми ги е дал, защото не мога да ги понеса. Това е една голяма отговорност, това е една голяма ангажираност, това е една голяма отдаденост на Бога и на Неговото истинно служение. Хората виждат видимата част на айсберга, нали? Чудесата, знамения, личността, с която Бог се проявява, но не виждат трудностите, болката, понякога страданието, понякога хиляди други неща, които събират събирателност и умъчняват човешкото сърце. Значи тогава ти... То така или иначе ти не можеш да се даде сметка какво означава дарба. Абсолютно не мога да се дам. И много интересно, и там виждаме напълно покрити Господните думи. Святият Боже да го давал дарбите така, както му е угодно. Ето факт. Така се е видяло угодно на Бога. И ти бягаш напред. Да, аз си бягам напред. И... Бог му се е видяло угодно да ми ги даде тия дарби на мен. Нали? Защо? Защото знаех много добре теологически подкован Словото Божие, на нулев процес съм. 4 глави от Матея не съм прочел. Защото бях много отдаден на вярата ли? Не, аз винаги съм отричал Бога. Но Бог, за да покаже своето суверенно право на избора, прави неща, които впечатляват хората. Той избира така, както му е угодно. Ако погледнем Савел, един от най-големите противници на християнството, който дишеше злоба и разоряваше църквата Христова, беше избран като един най-великите следовници на Христовото учение. Така че Божият суверен избор ние не трябва да го коментираме. И така ти бяга, обаче разстоянието не е много голямо. Ами колко е, бе? И какво стана, когато спря? Аз съм бивш атлет, може да бягаме дълго, но не бягах повече от 10 метра. Да. В този момент, буквално като подкосен, аз паднах в Божието присъствие. Почувствах огромна Божия благодат. Реално Божие присъствие. Християните знаят какво значи реално Божие присъствие. И паднах на колене. И в този момент заговорих, аз без другото, когато бях кръстен Святия Божи Дух, Бог ми даде 4 говорими разбираеми езици. Еврит, гръцки, френски и английски. Така че аз не се впечатлих, когато сега коленичех и започнах да говоря на английски език. Разбирах, че нещо се случва с мен, че в този момент по един особен начин Бог благоволи над моята личност, но все още не вярвах, че на мен ще бъдат дадени тия дарби. Това беше фактически малко по-късно, след 16 август, на 24-ти, първото проявление на божествени дарби. Значи ти се замина, отиде си в Да, вас. приключи конференцията, нещата приключи. И ти не знаеш, разбира се, не знаех. В духовния свят нещата са доста необясними понякога. Те са не доста въобще необясними, ако Бог не ги откри и има продължение в крайна сметка. Ти не можеш да си ги обясниш, защото тайното принадлежи на Богу, явеното нам. Докато Бог не ти го яви в пълнота, ти никога няма да го разбереш това нещо. Как ме го яви и какво беше като първо. Това ми е много интересно. Да. След като не си бил наясно, че си приел дарба, как се случиха нещата? Точно това искам сега да обясня в ситуацията, нали? Няколко дена по-късно ние имахме един много красив сиамски котарак и това беше прясна риба. И моята съпруга каза, отиди, купи малко, вика, прясна риба за Цезар. И аз отидах, връщам се, отварям вратата и се ужасявам. Моята съпруга паднала в локва кръв. Котарака така е разсякал на прасеца й, че от нея течеше силна кръв. И аз се ужасих, защото наистина тя се чувстваше безпомощна.
И в този момент аз казах с една голяма власт, без да имам причина да казвам: Виолетка, ела тук. И защо да дойде? Аз нямах идеята нито как да я привържа или да сторя нещо, първа помощ да им помогна. Но тя си оставаше долу, паднала на земята. Отидах и се сложиха ръката в раната им. И буквално шепата ми се напълни с кръв. И казах нещо на ангелски език. Християните знаят, че има ангелски езици, чрез които ние комуникираме чрез Бога. Както казваше апостол Павел: ще се моля с ума си, но ще се моля и с духът си. В ситуацията аз се молях с духът си. Казах едно изречение на ангелски език и зрителите, когато гледат самото предаване, те винаги ще чуват едно изречение на ангелски език, което Бог ми е подарил по времето на молитвата. Това е едно специално обращение към Бога, в което няма човешки коментари, даденост, а директно дадено от Бога право човек да комуникира чрез духа си с Бога. Когато казах това изречение и си отворих очите, аз се ужасих, защото от тези разкъсни рани не беше останало и помен. Моята жена извика и тръгва в някаква объркана посока. Тя е завършила паразитология и медицина и много добре знае, че такива неща не могат да станат в човешкия живот. Кръвта изчезна. Всичко изчезна. Кръвта си е на пода, както е, но раната е напълно заздравяла. И това са дълбоки разкъсни рани от Цезар с такива... Това е много драстична проява. Драстична, това е шок. Ти да видиш първото... това разкъсано буквално тяло на прасеца, само една лека резчичка от тия дълбоки рани прорезни, които бяха. Аз избягах и се срутях в футюела буквално в хола и сърцето ми спря да работи. И в този момент се яви моята дъщеричка. И аз се чувам. Майко ходила на бригада и се ударила пръста и той станал е така голям, деца казва, като самун, старите хора. И вика: страх мълчи, как че е нещо такова, пък майка ми тя оплашен, дори не е чула. Вика: Марианке, ела тук. Отново почувствах власт в гласа си. И какво, аз да не съм чекакчия и разбирач как да наместя тая ръка. И си казах: ако сега стане второ чудо, моето сърце няма да го изтърпи. Това свръхестественото преживяване е нещо уникално. Бих казал понякога и ужасяващо. Да видиш ти едно такова проявление, например, огромна гърбица в миг на окото да изчезне, а това го виждам много често в наше събрание, ужасява всички зрители. Изумява, не кара ги да излизат извън контрола на своето знание. С пръста какво стана? Дойде дъщерята, викам: Марианче, затвори очите си, тя затвори, сложих си ръката и отново казах това изречение на ангелски език. Чух реално в физическата сфера 3 звука на изтракване. Казах: леле, ако това е чудо, сърцето ми няма да го издържи. И преди да си отворя очите, казах: Марианче, ти нещо да усети, да чуи, и тя повтори всички тези 3 звука. Отваря ми се двамата очи, тя вика: и хукна на някъде, аз се хванах само за футюйла и сърцето наистина спря. Ръката им беше напълно нормална. Нямаше и помено това отдебеляване, изместване на костната става и нещо подобно. Викам: бе, какво става? И в този момент, и това става в продължение буквално само на няколко минути, влиза един мой приятел от бридж компанията ни. Ние бяхме създали спортен клуб по спортен бридж и този човек беше от тази спортна школа. Но той е джентълмен. Видя оплахата във всички в нас, но никак не реагира да попита какво става в вашия дом. Всички сме оплашени. И в този момент, докато моята жена му поднасяше с треперящи ръце кафето, то дори се разля в чинийката, защото тя още изживяваше факта на чудото, което бе станало с нея. И тогава чул гласът на Святия Божи Дух: Илия, хвани го. И ръката ми като изстреляна в слънчевия сплит на този човек. Казах: Тодори, искаш ли да нямаш кървяща язва? И аз се оплаших. Викам: бе, какво говоря на този човек? Каква кървяща язва? А той с още по-големи разширени, оплашени очи му погледна и казва: точно такава кървяща язва имам в момента, вика Илия. Откъде разбра? И аз бях толкова оплашен, че търсех от някъде помощ. Хукнах и буквално помощта я намерях в библиотеката. Прегърнаха и тази велика книга. Библията, която 25 години проповядвам. Като че ли от нея търсех помощ. Прегърнах я така. И в този момент отворих, и знаеш ли къде я отворих? На жената с кръвотечението. И видях директно видение как Бог затваря в момента неговата кървяща. 3 пробойни на 12 пръсника. Реакцията ми беше следната. Аз много обичам лютивия, аз наричам смъртоносна доза на лютив пипер. Само аз мога да го ям и мексиканците.
Отивам и взимам една така люта чушка, която е убийствена. Но ти се помоли пак? Аз даже не се молех ситуация. Даже не се моли. Просто му каза. Аз му казах и видях как се затваря. Тук е странното, че аз не се моля. Да, в случая. Видях, че това всичко приключва и че той няма язва. И моята реакция, за да изпробвам, че няма язва, да му дам да яде люта чушка. Това е убийствено за един човек с кървяща язва. Това е буквално на смърт физическа. Нося му и викам: Тодор, яш. Той вика: бе, ти лут ли си? Как ще ям аз буквално ще умра. Тодор, яш. С такава власт му казах, че той ме помоли поне да му дам сол, да посоли чушката. Викам: така натурално яш и никакъв сол. И той започна да я гризе. И в този момент за 4-ти път се звъни на звънец. Отварям още един Тодор. Когато се върнахме с този Тодор, който е мой съсед на 8-ми етаж, моят приятел от Бръж компанията беше изял чушката, дори вече гризе си опашката й. Беше толкова изумен. От очите му течаха сълзи, избиваше пот от горещината и лютовината на тая чушка, но той нямаше никаква болка. Последствие, когато му направиха анализи, изследвания намериха абсолютно нов 12-пръстник, без нито една следа от дългогодишната кървяща язва. Интересното е, този човек, Тодор, който дойде втория, също имаше необходимост от божествено изцеление. Това е в събирателност на 15 минути. Когато му обяснихме за какво става въпрос, той каза: така ли? Ами съпругата вика така, дъщерята вика и другия Тодор: факта на чудото стана с нас. Абе, вика, моят син е в много тежко състояние. Нито антибиотици, нито инжекции, една дизентерия, вика, детето е обезводнено. Критично за живота дори, вика, е състоянието му. Аз казах: Тодоре, съжалявам, но не мога да се моля за твоето дете. И той ме погледна очудено. Защо? Викам: защото сега е време за молитвения дом. Аз никога не закъснях за молитвения дом. Забелязах, че е време да отида в молитвения дом. След като приключи службата, викам: ще дойде да се моля за твоето дете. Бог изцери и детето на този Тодор, който в последствие стана член на нашата църква, беше избран в духовния съвет, негова съпруга стана детска учителка неделна в нашите училища. Ето това божествено изцеление накара хората да разберат, че има един жив Бог, който не е някаква историческа личност с отминала давност е забравен, а един реален Бог, който и днеска благославя, спасява и изцелява човешкия род. Аз знам, че имаше няколко много такива драстични случаи в последвалите няколко дни. Как разбраха хората, че проявява такава дарба Бог чрез тебе? В този момент аз бях управител на търговските зали и хотелската част на Шато Алпия. Това е бившата резиденция на Тодор Живков, която беше наета като търговски обект след реституция и се ползваше като верига от един вид Шератон, класно заведение в Сливен, където аз управлявах. Точно там започнаха и проявлението на божествено изцеление в такава пълнота, където в крайна сметка и ти ме намери в последствие. Да, така беше, но за да се започне едно такова нещо, трябва да има някои случаи, които... Разбира се, случаите са хиляди по хиляди, но имаше някакво начало. Ние говорим за началото сега. Това е нашата тема. Искам да кажа, че в този хотел имаше една жена, която е художник, дизайнер. Даже аз смятам в идващите, предстоящите нашите събирания и предавания да я поканим лично, тя да разкаже впечатлението си. Тя работеше в хотела, художник, дизайнер, но беше в една безсрочна отпуска поради факта, че тя беше на ръба между живота и смъртта. Представи се... Какво боли това няма да го кажа, защото аз съм дал дума, че никога няма да им кажа причината за нейното заболяване. Да. Но ще кажа от какво беше поразена. Поразен главен мозък, поразен малък мозък, поразена вегетативната нервна система, стеснение на тялото на кръвоносни съдове по цялото тяло, убийствени болки в цялото тяло, прикована на вече на инвалидна количка тая жена, болници, ужаси и дори посяга на живота си поради факта, че тя вече не може да понася тия болки. Самите лекари казват, че ако не знаят нейното заболяване, няма да знаят коя е най-жестоката болка, която човек може да изпитва като физиологическо усещане върху тялото си.
Достига до такова пълно отчаяние, че дори да посяга на живота си. Единственото, което функционирало в тялото и правилно бъбреци, след това отраяне от свръхдоза лекарства и те се увреждат. Тази жена започва да търси свръхестествен начин на изцеление. И продава кихлебар, злато, що имала там, да го дава на тия хора, търси лечение. Даже в един момент започва да се разпродава бутиковите дрехи, защото тя е художник, дизайнер и много финно и изискано се облича, имаше скъпи такива туалети. Когато чува, защото вече няколко изцеления, имаше коментар, самия управител Емануил Русев, или Емил, както му казват, но истинското му име Емануил Русев, знаеше за тази работа и се коментираха събитията, имаше няколко изцеления, тя е вече чула. Може би Емануил Русев е уведомил, не знам, но тя дойде в офиса. И буквално тикана на инвалидната количка. И тя едва му погледна и каза: вие ли сте екстрасенса? Тя имаше представата, че аз съм един от поредните екстрасенси. И аз видях, че на нейните гърди висеше една златна виришка, много разкошна, красива, с разпятието на Господа Исуса Христа. Единственото нещо, което не беше продала и беше останало на нея, защото тя обичаше Бога. Викам: вижте какво, аз не съм екстрасенс. Аз съм Божий човек, който се моли и Бог чува молитвите и отговаря на тези молитви. И тя като че някак си малко живна. Вика: добре, но аз където има манастир, където има въобще позиция, и съм толкова религиозно отдадена на нещата. Толкова дарили на всички свети икони съм дала. Защо не получавам изцеление? Трябва да ти кажа, че аз нямах намерение да обяснявам разликата между религията и вярата, човешката чувственост и истинността на Словото Божие. Реших да се помоля за нея. Сложих ръка върху нея и се помолих. И изведнъж тя буквално излетя от ръката ми и хукна в някакво направление. Повече не я видях. 3 дена по-късно вървя в централната част на град Сливен. Гледам една красавица, финно облечена, буквално токчетата, штрака по улицата. Здравейте, брат Илия Миланов, викам: здравейте. Ама вие не ме познахте. Викам: съжалявам, не ви познах. Аз съм, каза Калинка. Тая жена, която беше на инвалидна количка. Напълно съм здрава. Викам: Калинке, ами много добре. Когато Господ изцели един такъв паралитик, той му предложи и му каза: ето, ти си съвършено здрав, отиди си, не се грешавай повече, ела в молитвения дом и прослави Бога. Вика: във вашия молитвен дом, брат Илия, няма да дойда, защото аз съм художник, дизайнер и научих, че дори нямате и икони, които да разгледам във вашата църква. Усмихна ми се някак закачливо и ме отмина. Но Бог във великата си милост не искаш да я остави да живее в такова голямо заблуждение. Когато Той каже думи, Той ги и устойностява на дело. Ето, ти си изцелен, отиди си и не съгрешавай повече, за да не се случи нещо по-лошо с тебе. 20 дена по-късно Калинка беше доведена в абсолютно безпомощно състояние в Шато Алпие. Даже много добре се спомням, денят беше понеделник, хигиенен полуден за Шато Алпие. Тогава аз вече се молях в така наречената зала Бъбрека. Това е една зала, която имаше вместимост около 100 човека, където провеждах моите молитвено и изцелително събрание. Отначало идваха единици, десетки, стотици, докато достигнат до големите 40 000 маси. Знаеш, например, в Стражица. Стадиона в Бургас първо? Стадиона в Бургас е първото. Аз говоря като най-голяма маса. Математици бяха изчислили, че са събрали на Стражица 41 176 човека на квадратен метър, заемаща площ с пространство, хора, които са били там. Много хора. Започнахме от единиците на Шато Алпие, да приключим до десетките хиляди, сега върваме милиони зрители, които ще гледат по време на телевизионните предавания. Несъмнено съм съгласен с всичко това, което казваш. Но тук долових един така неконкретизиран, споменат леко проблем, който съществува, когато говорим за божествено изцеление. Да. Тая жена ти е нарекла екстрасенс. След това отказала да търси Бога. След това пак се е върнала
въпросът е как хората възприемат божественото изцеление. Защо хората идват и как се отиват? Какво остава след молитвата? Какво остава след изцелението? Да. Това е един голям проблем, който бих искал в това предаване да започнем да изясняваме постепенно, защото много хора ще кажат, има някакви чудодейни способности, брат Илия Миланов, сега ще застана пред екрана, ще слушам, после той ще се моли и ще се взема моето. Искам малко да поясниш по тези въпроси. Така, много добър зададен въпрос. И аз мятам, че отговор от това ще намери в продължението с тази Калинка. Разбира се, да. Калинка, когато я доведаха в този понеделник в Чаталпия, тя беше в критично положение. Многократно по-зле, отколкото преди да я доведат, ако може да кажем многократно по-зле. Тя буквално беше на ръба между живота и смъртта. И докато проповядвах, директно чух гласът на Святия Божи Дух. Илия, кажи на Калинка, че след 5 минути аз я изцелявам. Много от хората се очудват, когато ние християните казваме, аз чух Божия глас. Това не е за очудване. Този, който е направил очите не вижда ли, каза Словото Божие. Този, който е направил ушите не чува ли, този, който е направил езика не говори ли. Нашия Бог е чуваем, виждаш и говориш Бог. За тези, които го любят и имат духовна връзка с Него. Това беше шок за всички останали, които присъстваха, защото виждаха, тя е безпомощна, тя е умираща, млада жена, 30 и няколко годишна жена. Беше по-близо 5 минути до смъртта, нежели до пълното изцеление. Писмото, което тя написа с такъв красив почерк. Всяка една буква тя беше по някакъв начин вложила художническия интелект и изкуство и талант да напише буквите. Това писмо, между другото, тя казваше: в този момент аз не вярвах в нищо, защото бях по-близо до смъртта, нежели до пълното изцеление. Тишината толкова беше умножена в залата и всички наблюдаваха как тия 5 минути изтичат. Погледнахме часовника и следяхме 5 минути. Минаваше 4-та, навлизахме в 5-та, никакви реакции за подобряване на тази жена. Но сърцето ми беше изпълнено с мир и с познание, че моя Бог не е лъжец. Когато конкретизира събитието, да го каже облечено във власт и сила, то явява и действието си в реалното време. Секундите буквално изтичаха и когато стрелката показа изтичането на последните секунди от 5 минути, Калинка скочи. С всичка сила скочи, хукна и започна да се включи да помага на жените, които мияха стъклата на Чаталпия. И знаете ли какво написа по-нататък в писмото си? Тя каза: в този момент аз разбрах, че зад моето изцеление не седи ръката на можещия брат Илия Миланов, екстрасенса, лечителят, богослова, а седи невидимата ръка на Творец Създател, когото съм търсил без да познавам. Тогава Калинка разбира, че това не е елементарно събитие, ами стекло се станало първия път. Втория път тя беше убедена. Защо? Първо, тя слуша Словото Божие, което проповядвах. Второ, отново видя, че Бог каза в 5-та минута и тя точно на 5-та беше изцелена, но дали повярва? Я да погледнем. Аз вярвам, че вярата е един дълъг процес на издирване на човека. Човека е дивно и страшно устроен. Човешката личност и раздвоеност до толкова много отклонява темата на истинността, че човек изведнъж размива способността си да търси истината там, където може да я намери. Какво искам да кажа? Калинка не дойде в молитвения дом. Беше логично след това изцеление да дойде в молитвения дом. И един ден аз реших да я потърся в дома им. Беше събрала в компания на свои колежки, разискваха светските си истории, пушаха цигарите, пиеха си кафето. И когато нашите погледи се срещнаха, тя много се засрамя. Казах: Калинке, вярвам, че е редно и почтенно ти да дойдеш и да благодариш на Бог, който ти изцели. Тя каза: колежки, съжалявам, приключи нашата среща, друг ден ще се срещнем, и дойде с мен. И когато на 6-тия път от идването, но реакцията, когато влезе в молитвения дом, беше невероятна. Нашия пастир беше изработил, Сашо Александров, един груб дървен кръст.
Не така рендосан, не така глижиран, за да бъде красив, а груб, с чеповица, всичкото. Страшно е да погледнеш към него. Сигурно нашия Господ е бил размът на такъв груб голготски кръст. Каза, той е много, вика, страшно, дори го няма разпнатия Христос на вашия кръст. Аз към Калинки точно поради тази причина, че го няма разпнатия Христос. Ти си изцелена. Бог е жив. Той не е на разпятието. Той възкръсна. Той ти възстанови цялата двигателно-опорна система, главен мозък, малък мозък, костен мозък. Разшири ти съответно капиляри и вени и не знам какво увреждане според медицинската консултация и заключение. И чак на 6-тия път тази жена стана и прие Исус за личен спасител. Ето, човек е необходимо да вложи и малко упоритост, защото Царството Божие понякога и на сила се превзема. Ако първия път, например, на телевизионния зрител му позвучат и фрапантно думите, аз го съветвам да остане и на второто предаване. В един момент, когато Божията милост докосне сърцето му и промени завинаги живота му. Аз мисля, че във всички останали предавания, които предстоят за в бъдеще, хората се убедят в нещата, които Бог е планирал за човека. Бог никога не върши нещата в хаоса. В него има абсолютен порядък. И ние, човеците, трябва да се образяваме с порядъкът на Божията справедлива истинност. Колкото и да не се вижда логично, това, което Бог го върши, е винаги отговор на Неговата суверенна воля. И ние трябва да се образяваме с нея, а не Бог с нашето човешко разпиляно мислене. Така че в продължение на 25 години аз не променям стила си, който не е моя, а божествения стил. Божиите Христови думи. Първо потърсете Божието царство, сречно родете се от више, поканете Господ за спасител, страж, мир на вашето сърце. Бог, който се грижи за теб, за дома ти, за сигурността на твоите деца, внуци, правнуци, векове напред. Първо потърсете Божието царство и Божията правда, и всичко останало ще ви се прибави. Вярвам, че хората ще бъдат удовлетворени, когато видят, че наистина Бог си е намесил в живота им, променил обстоятелства в живота, донесъл мир, наслада, вечен живот, помирил разделени семейства, буквално се възкресил отдавна желани спомени в човека да живее в мир със съпругата си, в мир с децата си, реализирал ги реално като факт в техния живот. Хората ще се впечатлят от първото и ще го търсят задължително в живота си. Се реч покаяние, помирение с Бога, мир с Бога, вечен живот, че с вяра в Божието име. И нашите предавания хората ще забележат, че винаги ще бъдат предшествани с тази молитва на едно човешко кротко, смирено сърце, което търси милостта и вечността, а в последствие и божествената сила и изцелителна мощ на Христовата кръв. Така че ще започнем молитвата за покаяние и аз ще се обърна към всички зрители, които в момента наблюдават това предаване. Божественото изцеление преминава през факта на покаянието на човешката личност. Както казахме, първо потърсете Божието царство и Божията правда и всичко останало ще ви се прибави. Къде е това царство Божие, може да попитат някой. Човек трябва да бъде роден от Божия дух. Човек трябва да се помири с Бога. Човек трябва да съкруши човешкото сърце и да се помоли така, както изисква Словото Божие. Как изисква? Простичко е казано. Със сърце вярва човек и се оправдава, с уста прави изповед човек и се спасява. И аз ще помоля всички, които желаят да се молят с тази молитва: накая се грешник, търсейки допира милостта, доближаването на Божията сила в своя живот, съвъзкресението и правото на вечен живот, нека в знак на смирение да положим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и в смирение да се помолим за милост, която единствено и само може да бъде показана от този, който ни е създал. Алфата, омегата, началото и краят, безначалният, всемогъщият Христос. Нека да се молим с тази кратка молитва. Отче святи, аз ти благодаря за Твоята божествена милост и любов, която показваш мене грешния човек. И аз те моля, Господи,
прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Измий ме с пресвятата си кръв. Аз приемам Исус за личен спасител, защото Той е Бог и няма други богове. И го моля с кротост и смирение. Прости ми, Боже. Благослови живота ми. Да бъде живот изпълнен с благоденствие, радост, благополучие и щедрост. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин. И така, скъпи приятелю, ако ти си се молил искрено с тази молитва, знай, че днеска Бог прощава греховете ти. Днеска е един знаменит с нищо несравним ден в живота ти, среч преминаване от тъмнина в вечна светлина и от смърт в вечен живот. Чети Словото Божие. Намери подходяща църква, молитвен дом, където на разбираем литературен български език ще растеш във вярата. Защото вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. Моли се и с голямо задоволство очудвано ще разбереш, че онзи Бог, който вижда в скришното, непременно има да ти въздаде и наяве. Сега ще пристъпим и към самото божествено изцеление, за да може думи и дела да вървят ръка за ръка, среч да видим, че Бог изцелява в днешния ден. В това още не се съмнявам, че има хиляди изцелени хора, защото това е работа на Бога, а не е действие на човешката възможност. Нека отново да застанем в тази молитва, като отново положим дясна ръка на сърцето си и затворим очите си. Разбира се, има и причина сега, ако имате хора, които страдат, боледуват, а в момента отсъстват от вашия дом, дори и от пределите на нашата страна България, може да издигнете ръка към Бога и представите името на съответно страдащ човек. Една от причините да се молим е и молитвата на дрежка. Това е библейски израз на нашата вяра. И всички телевизионни зрители, които ще следят нашите предавания, могат да приготвят съответно дрежка на страдащия човек и след тази молитва да я облекат върху страдалица, който с благодарност да я носи в продължение на няколко дни. Тук може да разказваме хиляди по хиляди случаи на хора, които са получавали изцеление и по този божествен начин, принасени на дрежка чрез вяра върху страдащия човек. А сега започваме молитвата за божествено изцеление. Нека да затворим очите си и да се помолим с тази кратка молитва на глас пред Бога. Отче наш, небесен наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим. Стори това изцеление, защото Ти толкова възлюби света, защото даде Своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм между тях. И ние вярваме на Словото. И ние се оставаме в Твоята божествена десница. И ние се оставаме в Твоята суверенна и свята воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлоло риведейс, в името на Господа Исуса Христа извикаме творческо чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати, отстранени със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. И ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесния Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин.
И така аз вярвам, че Бог не само, че е чул нашата молитва, но е извършил делото на своето милосърдие. Бог винаги дава повече от това, което ние човеците може да очакваме. Като едно малко предупреждение, хората, които са с костни заболявания, обикновено в тези няколко дни болката се усилва. Като процент най-много изцеления стават в третия ден. Но и в четвъртия и петия ден Бог суверенното си право продължава да работи и изцелява човеците. Моля в това време, когато болката се усили, без никакво съмнение ти благодари на Бога, за да се премахне и повече никога да не се появи в твоят живот. Съветвам хора с вътрешни заболявания на оболели органи да направят в съответното време медицински преглед, рентгеноскопия или съответно лабораторно изследване. Обръщам към всички телевизионни зрители, които са участвали в тази молитва и в последствие са получили божествено изцеление. Моля ви, пишете вашите свидетелства на подадения емейл, който ще бъде изписан в края на предаването, или телефоните, обявени от студиото. Бог да ви благослови и приумножи милостта си над вас, нашата прекрасна страна България и вашите домочадия. До нови срещи Господа!